Здравейте, добре тръгва тази седмица с доста приветливо време навън. Затова ще повдигнем малко настроението. Погледнете това видеоклипче от съседна Румъния. Как се постига добро сцепление при снежна покривка и при гуми, вероятно с летен грайфер. Румънците така правят. Качват се върху колата и правят така да е по-тежко. У нас нямаме такива проблеми в часовете сега след обед, тъй като ще е доста топло. Температури от 11 до към 16-17 градуса. Ето къде ще е най-топло. В района на Пловдив, Дански, там ще са най-високите температури. Облачността ще е динамична, с доста разкъсвания. Слънцето ще преобладава над цялата страна. Вятър обаче ще се усеща предимно в Дунавската равнина и то централните и западните райони. Ако сте някъде по планината, там е истинска зима с подобаващи температури от минус 1, минус 2 градуса по върховете до към плюс 5, плюс 6 градуса в ниските планински и предпланински масиви. Тук там ще превали лекичко сняг. В следващите дни, от вторник вечерта, когато ще завали в северо-западна България, ще започне малко по-динамично време с валежи, които ще бъдат на повече места в сряда. Все така извалявания в по-значителни количества в югоизточна България. Температурите леко ще се понижат около четвъртък с 2-3 градуса, ще е малко по-хладничко, а към края на седмицата те ще догонят стойностите, които усещаме и през днешния ден.